Избери аудиострима в нашето приложение БНТ News. Така получаваш достъп навсякъде, за да слушаш ефира на БНТ 1. Свали БНТ News. Добро утро, вие сте с Посвета и у нас. Аз съм Ангел Бончев. Тежка катастрофа на входа на Русе. По първоначална информация има сериозно пострадали. Движението в района на инцидента се регулира от екипи на Пътна полиция. С подробности сега включваме Пламенка Тонева. Здравей, слушаме те. Здравейте, намираме се на входа на Русе от към София. Инцидентът е станал в района на хижа Приста, така както познават този район тук русенци. Сигнала до телефон 112 е подаден малко след 7:30 часа тази сутрин. По първоначална информация, лек автомобил, който се е движил в посока града, е напуснал пътното платно в дясно и се е ударил в дърво. На място е загинал 39-годишен мъж. Друг, също на 39 години, е с тежка травма на главата и е настанен в една от русенските болници. На място са пристигнали екипи на спешна помощ, на пътна полиция, на пожарна безопасност. Движението в района, както виждате, и към момента се регулира от служители на пътна полиция. Причините за инцидента ще се установяват тепърва. Благодарим ти, Пламенка Тонева от Русе на живо, за тежката катастрофа от по-рано тази сутрин. И към други инцидент сега с влак от Добрич за София тази нощ на гара Повеляново, за който ви съобщихме в предишната ни емисия. Петър Дойкински включваме, който ще ни даде и повече информация за инцидента. Здравей, Петре! Здравейте! Инцидентът е станал в 22 часа и 10 минути миналата нощ на ЖП гара Повеляново в Девня. Какво се е случило при маневра за скачване на влака от Добрич към този, който пътува по направление товарна София, се е получил силен удар. От прес-центъра на БДЖ уточниха, че след инцидента са пострадали леко 6 души. Две жени на 47 и 61 години са потърсили медицинска помощ в спешния център на болница Света Ана във Варна. Те са с леки наранявания, контузия на главата и са освободени за домашно лечение. Как са пострадали при силния удар? Те са се намирали в спалния вагон и са паднали от кушетките. От БДЖ уточниха, че правят проверка по случая и ако има виновни служители, те ще бъдат наказани. Според тях, вероятната причина за инцидента е неспазване на разстоянието при съединяване на двете влакови композиции. След 48 минути влакът е потеглил по направление за София и в 6 часа тази сутрин е пристигнал на централната гара в столицата. Това е информацията, с която разполагаме до момента. Благодарим ти, информирани Петър Дойкински от гара Повеляново. Пловдивски полицаи задържаха 4 за онлайн измами за между 1,5 милиона и 2 милиона лева, научи Посвета у нас. По случая е работено над година. Те са въвеждали в заблуждение бизнесмени от цялата страна, като са им предлагали по-добро разпознаване в интернет. Измамниците от София са твърдели, че са специалисти, представители на най-известната интернет търсачка и срещу месечна такса могат да поддържат данни на съответната фирма на първо място търсачката. Част от клиентите на мнимите експерти са поискали парите си обратно, след като не са получили услугата. Пълните суми обаче не са възстановени. Очаква се днес да бъдат повдигнати и обвинения. Цените на храните още при производителите са се увеличили с 28% през миналата година. Това каза в денят започва Николай Валканов от Сдружението за модерна търговия. От Сдружението призоваха цените да се проверяват по цялата верига от производителя до щанда. Ако наистина има съмнение, че в отделни продуктови групи има странни, да ги наречем, ценови нива, то не е ли задължение на същите тия институции, които сочат с пръст само търговските вериги, да проверят какво се случва и по веригата на доставки? Защото, може би, да, ще защото го в някои направления от производство на храни в страната, концентрацията в производството е огромна. Държи се от няколко предприятия.
От света нов трус магнитуд 5.1 по Рихтер бе регистрирано в турския окръг Хатай. Късно с нощи епицентърът му е бил на дълбочина около 10 км в Средиземно море на около 5 км от турското крайбрежие. За сега няма данни за пострадали и нови разрушения. Земетресението, което е било усетено в части от Сирия и Ливан, е предизвикало паника в сирийската провинция Идлиб. Над 4700 са регистрираните вторични трусове след фаталния ден 6 февруари. Повече от 42 000 са жертвите на бедствието в Турция и Сирия, като по чудо 11 дни след случилото се бяха извадени живи още 3 души. Вълната от солидарност достигна до Рио-де-Жанейро, където статуята на Исус Христос беше осветена с флаговете на Турция и Сирия. Мексиканската армия отдаде почет на кучето Протео, което загина в Турция, докато издирва оцелели от земетресението. По време на емоционална церемония във военната база на летище Фелипе Анхелес, военните се сбогуваха с кучето герой. Протео участваше в спасителните операции в един от най-пострадалите райони Адаяман и успя да открие 2 души. В церемонията участваха водачът на Протео и още 5 спасителни кучета. Мексико изпрати общо 16 четириноги спасители в Турция, които се включиха в усилията по откриването на живи хора под разрушенията. Новините в развитие следете и на сайта ни bntnews.bg. Сега следва прогнозата за времето с Владимир Ковачев. Разделяме се с пожелания за хубав ден. Избери в БНТ News за кои новини да получаваш нотификация и колко често. И всички важни известия вече са събрани на едно място, за да ги прочетеш в удобно за теб време. Свали БНТ News.